Съществува сериозен инвеститорски интерес за изграждането на два нови блока 9 и 10 в ТЕЦ Марица изток 2 с обща мощност 500 мегавата. Финансовият анализ ще бъде готов до края на годината и реализирането на проекта може да стане под формата на публично-частното партньорство. Това заяви министърът на икономиката, енергетиката и туризма Трайчо Трайков при посещението си в Мини Марица изток. Това, което ми дава увереност да смятам, че това ще бъде един изключително печелищ проект, е заявени от сега интерес от няколко наброй инвеститори, които биха искали да участват на принципа на публично-частното партньорство. Така че това ще е добре за централата, ще е добре за електроенергийния пазар в страната. Ще даде още няколко стотин работни места. Трайчо Трайков присъства в Мини Марица изток на подписване на договор за мащабен проект за над 12 милиона евро за повишаване на енергийната ефективност на дружеството. 70% от средствата са безвъзмезден транш от фонд Козлодуй. В резултат на тази инвестиция, когато тя бъде завършена, ще се икономисват само от това около 1,5 милиона евро годишно. Министър Трайков заяви още, че българският енергиен холдинг е успешен модел, тъй като той изпълнява функцията на второ ниво на контрол. Една от сериозните задачи пред холдинга е свързана с преструктурирането в енергетиката. Електроенергийният системен оператор ще бъде изваден от НЕК като отделно дружество. Енергийният министър съобщи, че делът на произведената зелена енергия у нас е близо 12% и няма да има проблеми да постигнем целта от 16% до 2020 година.